Давай. Не успя. Да, поне успя. Аз ще взема един голям топът. Аз не успях. Топът аз не успях. И аз успях да фърля камък. Айде, пак успях. Пак успях да фърля камък. Успях да го оцеля той. Скачаме в гумата. Точно. Тата Раля очаквах с нетърпение. Това е най-любимото. Точно в гумата. Точно в гумата влезе. Точно. Намерих един малък. Сега ще хвърля малко по-големичък, ама... О, оцели, разби се. Разби се и оцели една гума. Аз намерих още по-малък. Намерих нещо като... Запарих го. И аз целих. Да. И двамата са. Успях пак. Не, много да стигнем горе. Където започва. Да. То зато и трябва да търсим по-малки камъни. Моето падна точно. Моето падна точно по средата. Да. Трети. Да. Баба, изкъртя. И аз успявам. Никото май го прескочи. Ето къде доста камъни. Охо. Да, ето къде ги събираме. Ето къде се събираме сега. То по-хубаво гад ги съберем и после ги фърляме. Да, сега търсим камъни докато не се колко. Викам вече я фърляме. Ой, тази трава вътре. Ще я фърля. Още малко.